Здравейте! Сега ще ви покажа как можете да си направите бекъп и също така да го заредите в случай, че системата крашне или т.е. се съсипе. Така, за целта ще използвам виртуална машинка, ето този. Много разширявам. И другото нещо, което ще използвам към него един диск, ето този. Разбира се, на него ще го направим да е бекъп, но за тази цел трябва да инсталираме един фючър. Защо ни трябва фючър? Защото за Windows Server Backup, ето, че Windows Server Backup не е инсталиран, т.е. на него му трябва точно този фючър, за да може да заработи. Как става това? Server Manager. Разбира се, може да кликнете директно тук. Така, ето от фючерите. Добавяне. И ето го. Server Backup Future. Command Line. Добавяме всичко. Всичко е зачеркнато. Next. Инсталираме. Добре. Това пък ни съобщава тук, че ни трябва да автоматичните апдейти трябва да бъдат включени. Не знам защо не ми работи зумито. Добре. Добре, след като сме инсталирани вече фючъра за Windows Server Backup, вече отиваме тук, т.е. от старт менюто, административни инструменти, или за по-бързо и Windows Server Backup. Така. И сега вече можем да направим този бекъп. Всъщност ето, това означава, че сме го инсталирали успешно на фючъра. Ще взема да направя пълен бекъп, т.е. ето тук от това меню, разбира се, така, ето от това меню разбира се, къде е работата? Където пише Backup Schedule, можем да направим планиране, т.е. кога искаме кога да се изпълнява бекъп. Recover е за когато вече сме го направили на самия запис. И Backup Once е опция, която тя не включва точно schedule, т.е. за планирането, да планираме тази задачка, а пък точно в момента сме се сетили и правиме точно този пълен бекъп. И така. Ето сега тук ни го пише, че Create Backup Now Using, т.е. какво използваме в момента. Ще използваме различна опция, което означава, че се избира тази опция. Ако използваме не
създаден от нас план, нали, примерно искам в понеделник от 3 часа след обед да ми започне да прави този бекъп. Така, съответно с тази опция съм задал. Next. Какъв тип на... Тук вече на втората стъпка ни се пита какъв тип конфигурация искаме за този schedule. Аз пък ще... Например, искаме пълния бекъп и custom, т.е. какво искаме. Аз направо ще му задам пълен бекъп. Така. Разбира се, забелязвате, че тук има бекъп на... Самия бекъп ще ни бъде 10 гигабайта. Така. На следващата стъпка какъв storage, т.е. какъв диск, т.е. на кое място искам да ми бъде съхранен, т.е. да ми бъде създаден този бекъп. Както казах, аз ще използвам, разбира се, тук ще използвам един диск, който бях създал. Разбира се, можем да използваме remote shared folder. Което е добра опция. Както казах, ще използвам новият Volume E, което всъщност е ето този диск. Съответно съм го зачекнал. Цъкаме Next и вече от тук настатък бекъп. Така, това означава, че самия диск предварително съм го бил задал като да бъде бекъп и все пак дали искам да го ексклудна, т.е. този волум, тези неща да бъдат общо взето да съхрани, ще му дам да и вече всичко останало готово. Натискаме бекъп и започваме да бекъпваме тези данни. Където пише дата трансферът, в момента е 0 килобайта от 0. Това означава, че ето сега в момента вече протича процес на бекъпване. Тоест от тук, от тази секция проследяваме от тази секция проследяваме колко ни се протича в самия трансфер, как се протича от секцията Item. Имаме какво, т.е. кои са нещата, които се бекъпват. Статуса, това е статут, който ни показва колко процента вече е направен самия бекъп. В Безоплан виждате точно за тези секции, които ви казах.
Така стигнахме до 98% на бекъпа. При 8,54 ГБ от 856. Ето, Complete. Чакаме да се зареди. Всъщност, да. Всъщност, да, Close. Ето, на 4-6, т.е. днес, 243, бекъп е направен успешно. Даже сега бих могъл да симулирам едно нещо. Така, ето бекъпа къде е. Така, например, си харесам нещо. Някакъв заблуден потребител съм и какво да направя? Оп, цъкам без да искам изтриване. Yes. Може тук. По някаква причина съм загубил данните. И добре, и сега, след като вече сме ги загубили едните данни, така един хубав начин е да го рестартираме самия компютър. Старт, плейн, примерно, някаква причина бъл. За това трябва да разполагаме с инсталационният диск. Ето, инсталационният диск на самия Windows. Тук ни пита съответно за езика, какъв искаме. И сега ето тази отметка тук, Repair Your Computer. Не знам колко се вижда добре. Ето тази Repair Your Computer. Цъкаме. И сега F System Recovery Options. Даже ето тук вече ни пита точно за този процес на recovery-то, че имаме някакъв драйвер. Ето този, който сме направили бекъп на драйвера. Имаме и друга опция, която е Restore your computer using a system image created earlier, но това е за друго. Общо взето това е нещо, което ни върши работа. Recovery Tool, System Image Recovery, Boom, ето 4.6, по-рано, компютър, името на самия компютър, т.е. тук ни пита
Тоест този wizard ни казва, че този компютър ще бъде върнат using the system image, нали, restore to using system image. Всичко, което е на този компютър, ще бъде заменено с информацията от System Image. Ето за това става въпрос. Даже общо взето тук директно, защото всъщност това е от самия драйвер. Нали, по-рано, което го цъкнах за Volume, всъщност той е направил точно този recover за New Volume C. И тук пита формация Reparation Disks и другото, ако сте изключен, да можете да кажем, че искам да бъде форматиран и бъде подготвен самия диск. Ето, това е самия диск, на който първоначално съм инсталирал самия Windows Server 2008. R2. Натискам Next. Тук казвам Finish. Тук казвате, че All Disk to be Restored will be formatting, в смисъл, че всичко ще бъде форматирано, даже и replacement с нещата, които са от нещата, и разбира се дали съм от нещата, които съм направил като бекъп, и разбира се дали съм сигурен, че искам да го направя това действие. Казвам, че да. Разбира се, може и да е без формат. Всъщност, опа, какво е това? Ще сто файлът. Excluded. Много вече работа. Какво ли пък съм направил? Работи. Какъв? Много интересно. Това е бекъпа. Как ти е работата?
видим какво съм сътворил. В такъв случай можем или да изчакаме, или пък можем направо старт на ще го пропусна, защото ще ме заради директно в сетъпа на инсталацията на Windows. Секретната парола. Да, супер. Добре, всичко си е по-старо. Да видим дали наистина съм направил нещо. Така, тук казахме в Program Files, Explorer, ето го изтрити от мен файл, изглежда съм си свършил работата.